Добър вечер, скъпи приятели и така почитатели на футбола. Запитват ме доста хора, бацашо, за кой отбор си, за къде държиш, какво що. Честно да ви кажа, приятели, нямам така специален отбор на световното, за който да държа. Обичам да гледам футбол, но чак така не съм така свързан конкретно с някой отбор. Така че ще се насладим на хубавите мачове. Обаче, по-интересното е какво е положението с това първенство и така малко информация да дам, така от извора, прочетох доста, даже го написах, то няма запомнене, абсурд да го запомниш. Опитах се, ама не става. Така, записах някои важни неща, нека да ги кажа, който не е чул, не е разбрал, интересно е да ви кажа много, защото се оказва, нали, че Катар е една малка държава, което... Пък ето на и тя може да бъде домакин на световно първенство. Така, има факти, доста са, нали, ще го предам така забавно, доколкото мога, така с ясна дикция да се чуи, да се разбере, който е пропуснал, ей така съм систематизирал по-интересните неща. Така, ще се водя от тук от моето AutoCue, защото такова специално нямам. Така, световно първенство по футбол, приятели, 2022 в Катар. Така, на 2 декември 2010 Катар е избран за организатор на световното първенство пред Австралия, САЩ, Южна Корея и Япония. Това е първият финален турнир за световна купа, който се провежда в арабския свят. Точно така, до сега не е имало такъв. И второто световно, което се провежда изцяло в Азия, след турнира през 2002 година в Южна Корея и Япония. Сещата не беше много отдавна. Така, домакин на 64-те мача са общо 5 града и 8 грандиозни стадиона, като 7 от тях са построени през последните 3 години. Стадион Лусиял, той пък ще, на него ще се играе финала. Сред 36-те съдии ще има и 6 съдийки. Като половината от тях така ще бъдат, как се казва, допълнителен съдя. Забравих сега. Така. Очакват се и повече от 2 милиона посетители, приятели, много народ. Къде ще го слагат, не знам. Иначе е топло. Било страшно топло, то там било 50 градуса. И зато и първенството било изместено тъй ноември-декември, когато било по-хладно към 30 градуса. Той ще го кажа по-нататъка. Ама е пак, вижте, помня. Така, кой ще е новият шампион, ще се разбере на 18 декември, когато е финала. Ей, тогава ще гледаме всички и тогава аз видео няма да пусна, защото няма да има кой да го гледа. Ще го пуснем на другия ден, когато е преминала еуфорията от мача. Така, за феновете на бирата обаче се оказва, че така малко горчиво солена ще излезе цената от 25 лева за чаша бира. Еми, скъпо е. Ама пак, който отшал там, ще намери 25 лева за една бира. Така. Световното първенство е открито. Там, нали, самото откриване присъства и го открива емирът на Катар. Шейх Тамим бин Хамад Ал Тани. Така се казва този човек. Ще участват и най-добрите футболисти в света. Лионел Меси, Кристиано Роналдо, Роберт Левандовски от Полша, Лука Модрич, Кевин Дебройни, Неймар и други. Така, други данни също интересни е, че това световно първенство май като че ли излиза най-скъпото в историята, приятели. Катарците са похарчили малко над 220 милиарда долара. Представете си ги тези суми, аз не мога. Така, температурите, казахме, са около 30 градуса през зимния сезон, което е горе-долу поносимо,
Но ще има и климатици в стадионите, защото пак ще става много топло. Така ще продължи първенството само 29 дена. Така било едно от най-късите. 8 стадиона ще се играят мачовете, 5 от които в края, нали, като свърши първенството, ще се модифицират, ще се изхвърлят 300 000 седалки, по-скоро ще ли да бъдат дарени и един ще бъде напълно така разглобен. Това е стадион 974, който всъщност се състоял от толкова контейнера. Аз много не ми стана ясно къде и как са го направили, но ще го разглобяват накрая. Продадени са 3 милиона билета за мачовете. Цена не знам, приятели. Някой ако знае, нека да спомене в коментарите различни ли са цените за различните мачове и примерно финала на каква стойност. Много ме интересува така любопитен просто колко струва един билет оригинално да го купиш и на черно. Дали може да се купуват билети на черно? Не знам. Така. И са построени 100 нови хотела, които, нали, да приемат гостите. Ще участват 32 страни и ще има 64 мача. Така. Сега, нека да кажем малко и за държавата Катар. И аз съм учил география, ама честно казано, много неща съм забравил, зато и така се разрових в дебелите енциклопедии и вижте какво открих. Не е дълго и е много интересно. Катар е мирство в Близкия изток. Вижте го там на вашите карти, сега да не ви обяснявам, там на Арабския полуостров, в дясно долу, една малка държавичка. Общо население 2,6 милиона, от което повече от 2,3 милиона много са емигранти. Всъщност, истинските катарци били към 300 хиляди човека някъде там. Така, обаче, какво става с тези хора? Катар е икономика с високи доходи, задвижвани от третото и най-голямо, от третото най-голямо находище на петрол и природен газ в света. Така, страната има най-висок доход на глава на населението в света. Смятайте за какви пари се говори. Катар обаче е абсолютна монархия и се ръководи под семейството на Алтани. Тук не съм запознат, който желая може да се информира. Той има много информация, ама няма как да се вади всичко и да се чете. Нали? Основният източник обаче на катарското законодателство е шериатът. Така, запасите от петрол и газ ще стигнат, така по изчисления, още 23 години. Какво ще става нататъка, не мога да ви кажа. Официалният език е арабския, но и английският е широко разпространен. Сега, докато четах по историческите данни, там се оказва нещо Португалия, след той Англия, май са били нещо като колонии, ама не са задълбочих, защото много материал и той вече, нали, за някакъв студентски изпит. Тук го карани някъде към 9-ти и 10-ти клас за оценка 6. Дали ще ми дадете шестица, не мога да ви кажа. Никак пък някой да ми напише една шестица, да се радвам, ама тъй да напише. Отличен 6. Да покажа аз на моя син. Ето виж баща си. Отличник. Ко си мисли, той е майтап. Той нещо се чете, пише се и така нататък. Няма тук копипейст, няма снимки, принтер, всичко на ръка, приятели. На ръка. Сядаш и се ровиш и четеш. Иначе не става. Така. Освен английски и френски и там разни други езици също се говорят в страната. И сега нека стигнем тъй до по-интересната част за храната. Интересно е наистина, там има разни информации, ама много нещо, превода е различен и става едно объркване и за да не сгавя тук, само съвсем бегло го загатвам. Традиционната храна е типично близкоисточна. Така, каквото и да означава той. Диетата не включва свинско месо. Знаете, в арабския свят така повече са набляга на агнешко, шилешко, овнешко, така. Телешко сигурно също елят и камилско месо. Да, камилското било вкусно. Не знам, някой ако е ял камилско, много моля да каже,
като какъв вкус е сега, то как да го обясним? Примерно на телешко ли прилича, на пилешко ли, на ловчо ли? Нека да кажем, може да има и такива хора, които да живеят там и да са яли. Да, сигурно има и българи в Катар. Някой, ако ме гледа от Катар, да се обади много, моля, да каже бацо, че аз съм от Катар, топло е, ела да правиш риболов. Знам, че имало много риби. Да, да, ето сега, тук ще го кажа, ей къде. Така, нека само да кажа за кухнята на Катар. Така, няма месо свинско и е богата на подправки и пикантен вкус. И сега тук изрежат някакви такива техни местни ястия, ама истината не мога да ви кажа. Също риба много се яде. И тук дават имена кева, тарит, гузи, камилско месо и други храни. Така, освен петрол и газ, казахме, развитие и риболова и търговията с перли. Сега, дали отглеждат във ферми тая мида с перличките, нали, бисерната мида, каквато сме чели едно време, имаше такива разкази, ловецът на бисерни миди, и чух са много такива интересни, и как ги четяхме, ама, то няма и си представяш, как са гмурка на 12-13 метра дълбочина, после излизат, после са разболявали, някои така ушите им са възпалявали. Трудна работа е да си овец на бисерни миди. Има такива разкази, може и филми да има така. И така, общо взето това е така информацията, която исках да представя. Не е много, но пък добре е за хора, които така нямат време. И също да кажа един спомен, 94-та, нашата световно, нашето, не нашето, но нали ние. Там тогава стигнахме така до връх в футбола, страхотен отбор имахме, страхотни играчи да са живи и здрави, хората, нали, Стоичков, Нашко Сираков и другите, Костадинов, нали, а голям кеф беше да гледаме мачовете, особено с коментарите, страхотно чудо беше. Аз такова нещо никога, никъде при живот си не бях изпитвал и почувствал. Бяха ни тежък период. 90-те години бяха много тежки за българина. Обаче, това първенство, тия наши играчи направо, не знам къде се намираш народа, ми горе за мене. Значи, след мача, пардон, приплюх, въодушевих се. То ни един-два забравяме, он е най-важният там, като се класираме, какво като беше. Кът не излезе народа. Няма бензин, глад, мат, нищо, всичко се събре. Народа, знамена, коли, трабанчета, москвичи, тогава те с коли вървяха, Волги, Варбург, Запорожки, не мъкнят, не носят ли по 6-7 човека, тука, качени, отпред, отзад, по-бавно караха и знамена царе, и ура, ура, бак, никой кръст. Всичко, той си стигнеш надолу, към центъра, към площада. Ей, аз там, брал, не знае къде се обрадвам, се викам, дай, тръгвам и аз паля. Ей, москича карах тогава. Еми, аз с москичко, вървеш в москвето. 80-90, вършната скорост. А много вибрачи и чуваше. Голяма красота, голямо чудо. Нямам думи да опиша радостта на хората. Абсолютно всичко беше забравено. Само той беше бъде на хората. Победа, победа, победа. И вече се виждахме световни шампиони. Направо се виждахме. И там после сте мача, дето се прецакаха работите. То го има в Ютуба. Можете го гледате. Сигурно има такива записи. Аз съм гледал. Може да се върнете. Все едно вчера беше да му са не види. Е, естествено бях по-красив, по-млад. И не се занимавах с снимки, ама то не може времето като мине, така е, приятели. Поне ни остават хубавите спомени и който така нашите набори да се сетят, да пишат в коментарите в различните населени места как е било. Много е интересно, така и за другите, за младите хора да видят какво чудо беше. Та това е, приятели. Дано някой ден се повтори да сме живи и здрави, нали? Да гледаме България така на такова място вече да се борим за второ, за трето, за първо място. Може и да се случи,
Ама като гледам сегашния футбол, ми се струва, че ще е тъй малко по-надалеч във времето. Дано да не познавам, аз не съм голям специалист по футбола, има си други хора, дето му разбират. Аз това исках да кажа, приятели, и да ви пожелая приятно прекарване с мачовете. Така, да няма проблеми с половинките, нали, да се гледат добре, да се пие умерено, нали, ама пак то не може сега, като ти е хубав мача, нали, може така малко една глътка, ако се с баджанака двамата гледате, нали, случва се човек да се отърве, ама позволено е на световно първенство, всичко се позволя. Като свърши първенството, пак ще си бъдем същите хора, нали, ще обърнем внимание на жените, на семейството и така, ама докато е първенството, все пак мачовете са важни и са хубави за гледане. Поне аз така, началото, което видях, ми хареса, има голове и не ми хареса, а много се ритат те с хора, бе, не са пазят хич. Удря го човека, реве от болка, може ли такова нещо? Понежно го удари, шибни го, ама по-дискретно, да не го заболи много човека. Той какво е, той не може да бяга после смяна, прави контузия, горкият човек, както и да е, отплеснах се. Това е, приятели, пожелавам всичко най-хубаво, нали? Ами ти забравя пък и да се абонират за канала на Бати Сашо, ударете камбанката, защото все пак сега футбол, футбол, ама и други работи са важни. Дейте ли такова сега, мачове, ма, нали, като свърши един мач, последите си гледайте един видеоклип на Бати Сашо, заредете с те нещо забавно, интересно и после пак си гледайте мача. Няма проблеми, аз няма да навредя. 20-30 минути ги правя клиповите, меню, каколко ми. Цъкаш за половин час и си готов. Всичко хубаво, приятели. Вие колко вода е? Той е вода, не е ракия. Не е, вода е. Всичко хубаво, приятели. До нови срещи. И така, какво исках да кажа сега, исках нещо, ма забравих. Абе, той е положението. Като свърши световното, вече ще почнем да ги нищим. Кой отбор, какво било, що било, ама нормално е и така ще бъде. Всичко хубаво, до нови срещи, приятели. Чао! Повторих, събия се искал.